Биоземеделието може да промени Европа. Голямата европейска цел до 2030 година е повече биосертифицирани площи и повече биохрани, повече потребителско доверие и по-голямо потребление. Аз никога не съм гледал конвенционално и няма да гледам конвенционално. Такова ми е мисленото. Първо, ние мислиме за хората, за здравето на хората, а успоредно с това мислим и за опазването на природата. Националният стратегически план на България предвижда подпомагане на биопроизводството чрез екосхема за биологично земеделие, селскостопански животни по първи стълб и чрез две интервенции по втори стълб – биологично растениевъдство и биологично пчеларство. За храни без пестициди, за чиста околна среда, за опазена природа и биоразнообразие –